Сутрин пък ви разказахме и за водолаз от Бургас, който се нуждаеше от 50 000 евро за лечение в чужбина. За броени дни цялата сума беше събрана. Сега Десислава Генева ще ни срещне с хората, които помогнаха при събирането на сумата. Деси, добро утро! Добро утро, Злати. Всъщност, добрата новина тази сутрин е, че Христо Василев току-що е приет в операционната и днес ще бъде извършена операцията. Непосилната сума от 100 000 лева за семейството му беше събрана за много кратък период от време, само за 3 дни. Сега тук е съпругата му Мария. Последния път, като се видяхме с теб, беше много притеснена. Сега по-спокойна ли се чувстваш? Ами не, то няма как да съм по-спокойна. Спокойна съм, когато се прибере вкъщи. И всичко приключи. Последно сте си чули преди малко, доколкото разбрах какво си казах. Ми казах му, че всичко ще бъде наред и го чакам вкъщи. Имаше вероятност да не се извърши днес операцията? Да, понеже докторите правиха допълнителни изследвания, но изглежда, че всичко е наред и днес са решили да влязат в операция. Колко време ще продължи? 12 часа ще продължи операцията. Притеснено ти е сега, но пък имаш и други притеснения. Бременна си, кога предстои раждането? Ами раждането сега ще го планирам на 11-ти и точната дата все още не знам. Секцио ще бъде? Секцио, да. Заради стреса, вероятно? Ами може да, доктора каза, че се налага да родя секцио. Какво искаш да кажеш на хората, които помогнаха да бъде събрана сумата? Ами искам да благодаря на всички хора, които ни помогнаха и за толкова кратко време събрахме сумата. Има много добри хора и просто нямам думи да им благодаря за това, което направиха за мъжа ми. При нас е Валентин Иванов, командир на водолазния екип, на водолазната група, в която всъщност Христо работи. Какъв човек е Христо? Добро утро, първо на зрителите. Христо е много добро момче, добър служител, върши се съвестно работата. Никога не е казал, ама сега ми има нещо или не знам какво, винаги е първи. Колко човешки живота е спасил? Не водим статистика, но доста е спасил. Коя е най-тежката операция, в която сте участвали? По принцип всички са тежки, но най-така продължително работихме в Черни връх. Тогава, може би, 7-8 дни без почивка сме работили от сутрин до вечер. Докато, защото имаше изчезнали хора, докато ги открием, открихме ги на няколко километра от инцидента. Трябваше да се претърсва много голям район. И това е изморително. Цял ден с този костюм, сменеш бутилки и така. Колко хора помогнаха на Христо и знаеш ли около вас, вашите колеги, приятели? Много хора помогнаха. Страшно много хора, за които благодарим. Нямам думи просто да... Ами, колеги, всъщност хора с много големи сърца са решили да помогнат на спасителя. Спасителя, който е спасил много човешки животи, всъщност сега има нужда от спасение. Току-що е влязъл в операционната зала. Предстои да видим как ще мине тежката 12-часова операция с чернодробна трансплантация. Деси, благодаря ти. Вярваме, прители сме дъх и стискаме палци за Христо. В това поредно изпитание за него, човек, който е скачал в дълбокото, за да спасява човешки животи, сега неговият ще бъде спасен. Искрено вярваме, че тази история ще има щастлива развръзка.